На 8 август ще погледнем пак някои интересни присадки и както намекнах преди няколко дни, към средата на август, само след няколко дни ще кажа нещо много интересно за какво се прави с присадките и с присадите. Тук виждаме една лара, която е слагана в началото на юни. Беше останало кален едно парченце от колега и съм го сложил тук. И вече имаме едни красиви сигналки. Едно сигнално гроздче. Изкарало нагоре метър и нещо. И тук има и други, които са хванали, но за сега няма да се занимаваме с тях. Виждаме ларата, че се развива много добре и има симпатична сигналка. А само след няколко дни ще направя едно важно съобщение, какво трябва да направим с всички тези видове прирасти на тръгналите присадки. Чао, чао, аз съм Цветан Войнов и приятен ден на всички!